Поздрав за Давид, наказателят. Аман, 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 лей, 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 Давид, наказателят. Катари, Бари, България, Пенела, најкурвари по принцип, соски и силе сромни. Обаче ако се наложи, качел курвари, калел тумаре румниен, Пенела кај Спиринел, тумаре банкоматја, направо камерен туменге, бокатар душмани, макерен бутла и фора, те намарав тумен, капагав тумаро шеро. Вали гърмина Давид, отново му върви, каперава в тумен Пенела, о наказатели. Къде сте бе, мамка му, къде сте бе, биячи, само на лайфове се каните. От километри далече правят се, че ги няма. Пред мен майко бе, Кушен со манген мани пена. една минута ми трябва да ви видя аз главата. Ще давам, аз заклевам се, душмани, макерен бутла и фора, коркоро, каперава в тумен, ще ви взема жените. Ще ви спра банкоматите, Пенела, о Давид, наказателя. Čales, son interesuvima koji san i što san kerav, mange so mangav. Кани кастар ни дарав, ще ви бия наляво, Надясно джан кана каперава. шматките си лаят, а керванът си върви. Мишки Пенела, о Давиде, Където може мина